Няколко пъти започвам да работя по това видео и все се връщам в началото. Иска ми се да отнема болката, да не ви натоварвам с нея и не се получава. Ще се опитам в минутите на този кратък филм да ви представя предимно факти. И се надявам да сте достатъчно зрели, за да разберете, че тук са важни не идеите на едно или друго време, а убийството на човешкото във всеки един от нас, което тези идеи са способни да сторят. Това е светилище. Тракийско светилище. Или поне е било. Намира се в местността Черна нива по пътя от Дупница към Кюстендил. Всъщност виждате партизанския паметник пламък. Построен е през 1970 година на хълма Клисурата в близост до село Паничарево. На 25 юни 1944 година чета от Дупнишкия партизански отряд Коста Петров е обкръжена при село Еремия и след тежък бой дава 16 жертви. 16 млади жени и мъже, някои от тях все още почти деца. Четвърт век по-късно в тяхна чест е изграден паметникът. Стилът му е модерният през 70-те архитектурен брутализъм. Три масивни груби бетонни лъча във вид на стилизиран пламък. На върха на всеки от лъчите е имало осветление, а между тях е горял огън. В момента паметникът е в много лошо състояние и не се поддържа. Мястото обаче продължава да се посещава не само заради странната си архитектура, не само заради красивите гледки, които се откриват от тук, но и заради паметта на предците, защото преди паметникът да бъде построен, на този хълм са се пазили останките на тракийско светилище, което е напълно унищожено по време на строежа. Говори се, че през летните нощи, по време на пълнолуние, тук се палят огньове, създава се мистична атмосфера и се изпълняват древни самодивски танци и ритуали. Докато разглеждам паметника, се сещам за намерението на Теодор Ушев, нашият световно известен аниматор, който е родом от този край, да направи филм за жертвите на Народния съд от Дупнишко и Кюстендилско. Както споменах, в края на юни 1944 загиват 16-те партизани. Само 3 месеца по-късно техни съратници и съидейници от Отечествения фронт превземат властта и извършват 9-септемврийския преврат. Съставя се правителство с министър-председател Кимон Георгиев и започва масовото преследване и ликвидиране на хора под предлог, че са фашисти. Интересен факт е, че самият Кимон Георгиев е един от основателите на политическия кръг Звено, който е с крайно дясна профашистка ориентация. Това не пречи етикетът фашист да се лепи на всеки, който не е удобен, макар да няма нищо общо с фашизма.
Жертвите на Народния съд в страната са около 23 000, като само няколко стотин от тях действително са имали фашистка ориентация. Така, в края на 44-та, в Дупнишко и Кюстендилско без съд и присъда са убити много учители, свещеници, търговци, общественици. Все хора, които не само са нямали нищо общо с фашизма, но и са допринасяли много за развитието и просперитета на родния си край. Извеждали ги от домовете им, водали ги в местността Черна нива и тук ги застрелвали. Имената на много от убитите не са отбелязани в официалната документация. През зимата на 44-та срещу 45-та в тази местност кучетата са разнасяли човешки кости. Сред жертвите е и кметът на Дупница Давид Кутрубачки, който след бомбардировките на България от самолети на Великобритания и САЩ по време на Втората световна война, възстановява града само за 2 месеца. Сред жертвите е и доктор Григоров, убит е след като отказва да направи аборт на партизанка в много напреднала бременност. Сред жертвите е и собственик на малко магазинче, който не е искал да дава вересии. Учители, духовници, лекари, инженери, голяма част от интелигенцията на този край е избита, а телата на жертвите изхвърлени из усойните дерета на Черна нива. Човеконенавистните идеи преди 9-ти се сменят с други след 9-ти. Хитлеризмът се заменя с сталинизъм, а ужасяващата им основа остава същата. Докато все още разглеждам овехтялата снага на този бетонен изполин, ме осенява странна мисъл. Вдясно на алеята към паметника се намират плочите с имената на 60-тимата загинали партизани. Какво пък ако вляво на същата тази алея се издигне стена с имената на стотиците невинни жертви на местния народен съд? Така паметникът ще се покрие с много по-честно послание. Бетонният му пламък символично ще се възправя над котловината в памет на всички загинали в онова кърваво време. А с възродената около него древна тракийска ритуалност, той определено ще изпълнява много по-комплексна функция. През последните години хората от околността почитат паметта на жертвите на комунизма на 23 август и предлагат датата да се чества като Ден на жертвите на сталинизма, нацизма и комунистическите тоталитарни режими. Напускам това място. Истински симпатизирам на хората, които се опитват да правят възстановки на древни и позабравени тракийски ритуали на това място. Правят го с ясната мисъл, че по този начин бетонната реликва от времето на социализма се здобива с далеч по-широко значение и надгражда по излинелите спомени за отдавна отминали времена. Когато демагогията екзалтирано се превръща в обществена норма, тя започва да сече главите, които се издигат над нейното популистко ниво и с интелигентността си виждат идейната уродливост. Тогава е късно за отрезвяване, късно е